Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден с едно единствено изключение давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 253. Ти не си начинаещ. Ти не си начинаещ. Според мен най-голямата грешка на хората е, че подхождат към нова работа, занимание или умение като начинаещи. Винаги помни, че ти не си начинаещ. Намери кое е общото между новото начинание и нещо, в което си бил много добър. Когато всички ме питат как успях да направя най-голямото събитие за личностно развитие в България, само 9 месеца след като започнах да се занимавам с тази тематика, аз им отговарям, че съм правил това 10 години. Казах им, че покерът, Предишната ми професия представлява 80% човешка психология и 20% математика. Когато ме питат дали имам диплома по психология, аз отговарям, че, че имам 3,5 милиона изиграни ръце на покер, което според мен е хиляди пъти по-силно от всякаква диплома. Откривай качествата и уменията, в които вече си много добър. Ще се очудиш колко сходни са те в почти всяка една сфера. Ти никога не си начинаещ. Просто трябва да намериш уменията и ресурсите, които притежаваш.